В обедната почивка започва. Добър ден, уважаеми зрители. Аз съм Анна Георгиева. Общинското предприятие Паркове и обредна дейност от 2 месеца е с нов директор. Какви са приоритетите, върху които ще работи той? Вече ми е на гости Сергей Стойков. Здравейте и добре дошли. Здравейте на вас. Управлението на общинско предприятие за вас не е нещо ново. В миналото ръководихте тогавашното предприятие паркинги, гаражи и благоустройство. Ако не се лъжа, преди това бяхте и на общинските пазари директор. Така че успяхте ли така в детайли да се запознаете с работата, която ви предстои? За тези 2 месеца, откакто съм започнал, мисля, че навлязах така доста напред в работата. Има най-вероятно и неща, които първо ще се запознавам. Част от дейността не е нова за мене на предприятието. То е в 3 направления основно. Озеленяване и зацветяване, обредни дейности и поддръжка и развитие на зоопарк Кьошковите. Така че по отделните направления... Имате опит, натрупан през годините, да, така е. Първата и третата част, да. Познати са ви. А вече успяхте ли и да си набележите в краткосрочен план това, с което трябва да се заемете? Защото много работа има във вашите направления, трите. Така че, предполагам, много проблеми има за решаване. Ами в момента приоритетно за нас е почистването на гробищния парк, отремонтиране на съоръженията, имам предвид пейките, над 40 пейки ще бъдат подменени, кошта за смет, алеите ежедневно се почистват, поне от 2 месеца, смета се изхвърля от контейнерите редовно, така че предстои християнската задушница, първата за годината, която е на 9 март, и се надявам до тогава гробищния парк да придоби по-приемлив вид за наблюдение, деца казва. Той се разширява непрекъснато, гробищния парк, за съжаление, обаче инфраструктурата изостава. Там има ли възможност поне да бъдат направени алеи към новите места, да бъдат поотремонтирани настоящите алеи? На мен ми е ясно, че всичко трудно може да стане наведнъж. Значи, честно казвам, в бюджета на предприятието за тази година няма никакви средства отделени за такива мероприятия по гробищния парк, за асфалтиране и така нататък. С професор Христов направихме един обход в края на миналата седмица в гробищния парк. Споделих с него какви са проблемите и ще се търси решение. Ако не през тази година, през следващата година да се финансира по някакъв начин асфалтирането на алеите, защото голяма част от алеите не са асфалтирани, а тези, които са асфалтирани при 30 години, най-вероятно, може и повече. И е необходимо, действително, да могат автомобилите да се движат, пък и хората, пешеходците да се движат по нормални пътища. А изобщия изглед, начина по който изглежда гробищния парк? Това, което се иска от нас като предприятие, там сме ангажирали 4 човека поддръжката конкретно, плюс имаме 2 души по време на заетост, които ежедневно се грижат за правене на оборка, почистване на тревните площи, паднали клони и така нататък. Цел за подобряване на хигиената в гробищния парк и мисля, че се справят добре хората, които са там към момента. Сега, може би, зимата е малко по-така, да кажа, мъртъв сезон за вас като предприятие от гледна точка на поддръжката на паркове, на градини, на кастренето на дървета, озеленяване и зацветяване. Обаче предстои пролетта. Там ще имате, предполагам, много работа. Предвиждате ли да бъде по-зацветен Шумен? Защото той е зелен, но според мен би могло да има повече цветни градинки. Ще имате ли такава възможност? Значи, мъртвия сезон не е точно, че е мъртъв сезон, защото ежедневно хората
сега са ангажирани с кастрени на дървета, събиране то върви сега, на клоните, почистване. Имаше два снеговалежа, които, особено първия, имаше много счупени клони, много работа, така че не са останали без работа. По отношение на зацветяването, миналата седмица получихме заявените от нас семена за цветя. Имаме две оранжерии, които са собственост на предприятието и се подготвят през тази седмица засяването на семената и се подготвя разсада, който се надяваме за Велик ден да бъде вече поставен по всички 26 на брой са местата, където трябва да бъдат засети цветя. 26 са в града? В града. Uh-huh. В града са 26 градинките, по-големи и по-малки, където ще бъдат засети цветя, производство на предприятието, за които единствените средства, които са дадени, ще бъдат за семената. И това е така, че надявам се да произведем и малко повече от необходимите за на нас цветя, да можем да предоставим на детски градини, детски ясли, социални домове, кметства, да които пожелаят. Да си направят районите по-приветливи, да. Пък и част от тях, евентуално като идея, някои други общини от Шуменския област, ако проявят желание, можем да продадем и на тях на добра цена. Добре, вие преди малко споменахте кастренето. Всички знаем, в последните няколко години така имаше едно обществено недоволство по отношение на кастренето на дървета. Дали защото хората са свикнали с дърветата, дали защото не могат да приемат, че всяка една растителност има нужда от поддръжка. Какъв подход ще предприемете вие, така че да балансирате между необходимостта и между обществото? Значи през миналата година са засети 100 нови дървета, фиданки, а са отрязани, по моя информация, около 60 или 70. Така че баланса не се нарушава. По отношение на кастренето, това е, извинявайте, че го кажа, но както човек ходи да се подстригва, така и дърветата трябва да се поддържат. Така че е необходимо през няколко години да се кастрят, да се примахват сухите клони, да се намалява височината на дърветата, особено липите, растат много бързо. Така че, може би, хората, като видят окастрена липа, тя действително в първите месеци не изглежда приветливо, но след това се разлиства и буквално за една година се възстановява и не личи, че е рязана и е кастрена. Има обаче в града и много дървета, които действително поне изглеждат опасни. Стари, прогнили дървета. Има ли набелязани точки и места, на които трябва да бъдат отсечени, за да не създават опасност за хора, за автомобили? Значи при нас има една заповед от кмета на общината. В края на миналата година имало комисия, която е обходила всички дървета в градска градина и са набелязани 43 дървета за премахване. 43 дървета? 43 дървета. Не са много. В сравнение с това, което го има, на тяхно място ще бъдат засети нови дървета, естествено. Вече сме премахнали 2/3 от тях по тази причина, защото са изсъхнали и са опасни. И знам, че имало инцидент през миналата година. Клон или какво е паднало. Точно така, да. И нанесло средна телесна повреда на дама, която е била в градската градина. Така че трябва да бъдат примахнати и се примахват, но пак казвам, на тяхно място ще бъдат засети нови дървета, така че няма опасност градската градина да остане без растителност. Това е много ценен парк в града ни. Да. Наистина трябва да бъде зелен и да има дървета. Но и безопасен. Но и безопасен, разбира се. Добре, и една тема, която изключително много вълнува шуменци, особено по-младите, за оката. Какво се предвижда там? Един ремонт, който много време продължи, сега е отворен, обаче малко са клетките и животните, които можем да разгледаме там. Предвижда ли се нещо в тази насока?
Предвижда се, да, значи според финансовите разчети, които са били направени през годините, за тези години, през които е бил ремонта, това е, което се финансирало и са успели колегите да направят изцяло с бюджетни средства от общината. Сега кандидатстваме по един проект към Министерството на околна среда и водите, който проект имаме голяма надежда, че ще се реализира, в смисъл ще бъдем одобрени и ще би трябвало общината да получи една сериозна финансова инжекция, порядъка на няколко милиона лева, които ще бъдат целево за доизграждане на зоопарка, разширяването и закупуването на нови видови животни. Той тогава от зоокът вече ще стане зоопарк. Да. На къде ще се разширява? Там... Посоката е от входа на дясно, северо-исток, казано иначе. Там, където сега е една джунгла. Там е публична държавна собственост земята. Надяваме се да бъде предоставена на общината като публична общинска актува. И тези декари там, 10-15 декара земя, да бъдат, нашата ограда ще бъде преместена нагоре, да бъдат заградени, облагородени и изградени нови къщички за животинките. Говорим за разширяване с 10-15 декара много сериозно. Значи има изисквания, които трябва да се спазват за някои животни, които са на свободно се движат. На някои им трябват порядъка на около декар площ. Така да. Че и какви не животни ще имаме, ако спечелите проекта? Или още е рано да се мисли за това? Се каже, сега мога да ви кажа всякакво имаме, което представлява интерес. Не са много животните, които като видове, 20 вида са в момента, които се отглеждат. Дали, птици основно, зайци, интерес за посетителите и децата са папагалите монах, които са шарени, кресливи. И са много красиви. Да. Други са тези животни, екзотични видови лемури и носатите мечки също. А като цяло има ли интерес към зооката? Посещаван ли е? Ами... Вие не събирате вход, така че по-скоро от гледна точка на служителите вероятно събирате информация. Посещаване зооката дори в студени дни и неприятно време винаги има посетители. Е, не са много тогава, но когато са почивни дни... Децата се радват. Да. Просто има много хора. Има много хора. Там са трима наши служители, които се грижат за животните, почистват их и ги хранят. Има един зоотехник, който ветеринарен техник, който се занимава се грижи за здравето на животните. Така че с малък брой хора успяваме на този етап да поддържаме това, което е изградено през последните години и по-малко ще го разширяваме. Дано да се случи. Пролета наближава, след това и лятото. Всички се надяваме да видим фонтаните в града. Водната каскада, там обаче имаше едни проблеми с загуби на вода. Измислено ли е някакво решение? Ще имаме ли тази година вода по водната каскада или ще си остане суха? Не мога да ви дам категоричен отговор на този въпрос, но доколкото знам, не е отремонтирана водната каскада, така че да няма загуба на вода. А водата, знаете, там е питейна вода, която вече цената на кубик вода е почти 6 лева. И действително за общината е голям проблем заплащането на това количество вода, което се губи ежедневно по няколко десетки кубика на ден вода се губи. Така че специалисти ще кажат, ако може нещо технически да се реши въпроса и икономически да е изгодно, да се пусне. В противен случай има варианти, които се разглеждат.
да се направи на части, в смисъл да се обособят на отделни звена и да, там, където функционира нормално, да се работи. По отношение водата за поливане, ние ползваме нечмяна вода, тъй наречената вода, горчивата вода от кьошковите. Имаме и собствен водоизточник в базата, където е ситуирано предприятието, кладенец. И оттам имаме самосвал, камион на цистерна, с който ще поливаме цветята, колкото е необходимо. А фонтаните в града? Каскадата, тя е ясна, че създава повече проблеми. Фонтан Кьошкови е готов за пускане. Съоръжението работи нормално. Другия фонтан, който е, имало е проблеми, е фонтана пред съдебната палата. Така, информиран съм, че са отстранени повредите там. Нещо, електроники и така нататък. И също ще бъде пуснат. А по пешеходната алея? По пешеходната алея, малките фонтанчета. През Сладкарница Пролет не знам какво е състоянието само на фонтана там. Там е май проблемен. Другия фонтан, който е до цветята, пазарчето за цветя, който е по-надолу, също ще бъде пуснат. И където е възможно, ще пуснем всички фонтани. Има към предприятието човек, назначен ВИК специалист, който се грижи за поддръжката на фонтаните. Други хора ги почистват и така. Имате си подготовка сега преди пролетта. Сигурна съм, че има много задачи, които и много проблеми, които трябва да решавате. Надявам се, че ще се справите и с наличните кадри. Така, в края на разговора, кадрови проблеми в предприятието съществува ли? Значи в предприятието работят 70 човека. Щата на предприятието е 70 човека. При първото разглеждане на проекта за бюджет аз бях пуснал докладна с искане да се увеличи щата с 5 човека. Това не беше прието. Предвид необходимостта от нови финансови средства. Така че ще работим с тези 70 човека и през тази година, като се надявам да успеете да покриете Да успеем да покрием всички си отговорности. Проблема е в това, че част от хората, които се занимават основно с кастрени и рязане на дървета, същите тези хора са ползвани през годината, през лятото, за косени на тревни площи. И едно от двете неща изостава. Така че то, в принцип, през лято, когато се разлистят дърветата, не е препоръчително да се кастрят. Но при необходимост върши и това. В предварителния разговор казахте, че понякога ваши работници са обект на, може би силно казано, на нападение от граждани. Ами, нали знаете, в България всеки разбира всичко. И когато извършваме една дейността по кастрени или рязане на дървета, винаги е съгласувано с общинска администрация. Получаваме заповед, възлагателно писмо, подписано от специалисти и резолирано от кмета. Така че ние не извършваме самоволни действия и се стараеме винаги да изпълним това, което ни е разпоредено. Но има случаи, в които примерно в една кооперация са решили, че дадено дърво трябва да се окастри, да се подрежи, да се намали короната, но всички... Има един несъгласен, който излиза и започва да ругай. Вие ли сте го сяли, че да го режете и така нататък. И се създава такива конфликти. Хората са свикнали, изглежда, и нашите хора, имам предвид, са това търпеливи. Това не е добре, че хората са свикнали на такова отношение, но да. Ами, пожелавам ви да успеете да задържите хората, които в момента са при вас, пък вярно, че става въпрос винаги за пари, но се надявам и да може да назначите още хора, за да изглежда града ни още по-добре. Ами, ще се опитаме, аз ви казах, с финансовия ресурс, който ще разполагаме през тази година, от 1 803 000 лева, да
увеличим минималната заплата с 20%, останалите заплати средно с 10%, така че да се постигне нещо по-добро, по-задоволително. Плюс това издействано е на всички работници, се дават по 100 лева ваучери за храна всеки месец. Така че това е придобивка. Има нужда от социални придобивки, за да се задържите хората. Факт е това. Да. Благодаря ви, че бяхте мой гост. Сергей Стойков, директор на общинското предприятие Паркове и обредна дейност. Вижте сега новините, след това продължаваме. В студиото вече е окръжният прокурор на Шумен Орлин Куздров. Здравейте и добре дошли. Здравейте на вас и на вашите зрители. Много работа има прокуратурата традиционно, но 2023-та как бихте я обобщили? Беше ли тежка за вас откъм работа? Какво да кажем сега, че шуменските граждани, както и в окръга, следва да са спокойни, иначе отбелязва се спад. Спад на всичко ли се отбелязва? Не чак на всичко, спад на тежките посегателства. Значи вече за втора година, значи в окръжната прокуратура не е регистрирано дело за умишлено убийство. Говорим за 22-ра и 23-та година. На районно ниво не са регистрирани за две години подред тежки посегателства срещу личността, като блудства, изнасилвания. Има спад в тежките така, престъпления против личността, грабежи. Като статистика може да се отбележи, само че примерно квалифицираните грабежи, които през 22-та са били 7, 23-та са 3. Както и ако може да говорим и грабежите по 198, те също от 7 до 7 производства, които са внесени в съд, за 22-та година, за 23-та са 2. А какво се случва по отношение на пътната безопасност? Пътната безопасност все още нали, в някакви разумни граници, но статистиката показва, че нововведеният текст за отнемане на автомобили или присъждане на неговата равностойност след употреба на алкохол над определена концентрация или наркотични вещества действа. Сега, през 22-ра година районната прокуратура по алинея 3 на 343Б, алинея 3 е внесла 53 дела. През 2023-та делата са само 39. Това е за шофиране с високо алкохол. Количество да, алкохол и над 1,2, както и наркотици. Над 1,2, да. И следва да считам, че тази мярка работи много добре, тъй като вече имаме и със съдебни решения за от както действа текста от миналата година, вече 34 автомобила, които са или отнети, или присъдени на техната равностойност. Последния път, когато вие ми бяхте на гости, бяхме си говорили, че трябва да се завишат наказанията в тази посока, защото става пандемично. Хората излизат на пътя пияни или с наркотици. Знам, че това е и акцент във вашата работа през последните години, но по отношение на наркотиците, като че ли там нещата все още са безкрайно тежки? Все още, да, че основните дела на окръжно ниво, това са делата, които са задържани с цяло разпространение на наркотични вещества. Действително се така, но както пак ще посоча, мярката въведена за при шофирането, според мен работи и трябва да й се даде още малко време. Тоест, все още обществото не е свикнало с нея, но тя, съвсем малък период от време действа. Така е. Може би няколко години още, за да може да се справи обществото и с това. То ще рефлектира и върху другото деяние, което е държи и придобива наркотични вещества с цяло разпространение. Това тъй обаче... като консуматорите ще бъдат сведени до един по-малък минимум. Мисля, че сте малко по-голям оптимист от мен в тази посока, дано вие да сте прав. Дано, значи общо взето така, аз винаги се надявам, не съм. Надявам се, че така трябва да се случи, защото считам, че това е правилният начин.
Може би, ако се изчистят тези противоречия по отношение на дрегерите за тестване за наркотични вещества, ако се намери сега, някакъв по-добър начин... съм запознат, много по-бързо се случват резултатите, излизат. За кръвните тестове, за кръвните говорите, тестове, да. За кръвните тестове, много по-бързо се получават. Така че и това е още един плюс. А какви са делата, по които най-често са работили вашите прокурори в Шуменската окръжна прокуратура? Пак ще ви кажа, това са дела, свързани с наркотични вещества. Продължават да са те водещи. Да, това са водещите, както и дела, свързани с културно-историческото наследство. Там. Това е по същия начин. Те са едни от най-многото дела внасяни. Продължават да бъдат приоритет, както и данъчните престъпления. Също се внасят достатъчно количество, ако се стигне до извода, че действително има данъчно престъпление. Не са малко случаите. Но пак е похвално, пак мога да кажа, че тежките посегателства срещу личността и за две години, ние пак ще се повторя, но нямаме нито едно регистрирано умишлено убийство. Това е за две години подред. Да, за като квалифицирано убийство през 22-23 има по едно дело. Действително. Да, може би всички се ги спомняте. Едното беше в Зайчино Реше, 23-та, а другото беше в град Шумен. Мисля, че беше дори свързано с домашно насилие. Точно така беше, да. За какво друго е приоритет на прокуратурата? Приоритет на прокуратурата винаги е било и домашно насилие. Сега, общо взето, може да се даде статистика, че за 22-а година колегите от районната прокуратура са имали 9 акта внесени в съда. Пак ще кажа, условието е дела, които са решени от съда, а не които само са работени от прокуратурата. За 23-та са 8. Така че има една устойчивост. Mm-hmm. Но пък осъдените лица от 22-а са били 5, са залезли сила присъда, за 23-та са 7. Това става въпрос за деяния, свързани с домашно насилие. Какви са там наказанията за домашно насилие? Те са каквито законодателя въвел. Аз считам, че те са достатъчни с оглед постигане на функциите по член 36 от НК, т.е. общата и индивидуалната превенция. Не би следвало да се интервенира в още по-голяма репресия да се получава. Защото след този случай, който всички помним с Дебора, в цялата страна сигналите за домашно насилие се увеличиха многократно. Разбирам разликата между сигнали и дела. Разбира се, но при нас случи ли се такова нещо? Очевидно не. Ще го видим в последствие, когато тези... При нас такива данни няма в Шуменския съдебен окръг. Ние не се бием много вкъщи. Не знам. Това вече е въпрос на лични отношения на семействата и на гражданите, и на хората, които живеят един с друг, но така или иначе, такива тежки посегателства, каквото в Стара Загора, в град Шумен и околностите, не сме констатирали. Така е. За тия предходни две години, 22-а и 23-та. Аз мога да така разсъждавам и да говоря от името на когато аз съм бил административен ръководител. Преди това няма как да имам такава информация. Казахте, че грабежите... Да, драстично ми спад. На какво го отдавате това? Защото преди всички знаем, в малките населени места такива посегателства не бяха прецедент. Вероятно, както и на така натрупана работа, както на полицейските органи. От времето, както техното присъствие, така и на добрата работа на прокурорите, за да могат определени групи от лица, които се занимаваха с тази дейност, да бъдат разследвани с внесени обвинителни актове и законосъобразно осъдени и към настоящия момент да се намират в местата за решаване от свобода. Сега аз не мога да не ви попитам за този скандал, който разтресе държавата. Слава Богу, Шумен не е намесен в нито едно отношение, но така или иначе вие сте част от една обща система. Този скандал в случая с тъй наречения нотариус, според вас, отрази ли се на доверието на обществото към съдебната система? Сега как се е отразило на доверието, аз няма как да се изразя като психолог или някой клиничен психиатър, който ги дават по централните телевизии. Считам, че се отразява, да.
Но що се касае до това, за което аз мога да говоря, което е Шуменския съдебен окръг, считам, че нещата при нас се протичат нормално. И аз поне до моите уши и очи не са достигали такива данни и факти да се случват в при нас. Като цяло работата ви е рискова, така да я нарека, тежка е. Имали ли сте случаи на заплахи, не само вие, ваши колеги? Не говоря сега вече във връзка не, с... Не са регистрирани такива случаи. На вас лично не ви се е случвало да ви не, заплашват? Не. Такива случаи не са регистрирани. Аз мисля, близките години не съм чувал за такова нещо. А понякога изпитвали ли сте страх да влезете в съдебната зала по определен случай? Минавали са през Шуменския съд също тежки наказателни дела? То сега е изпитването на страх. Изпитването на страх е чисто човешко чувство. Разбира се. Но аз в моята си практика и дейност лично такова чувство не съм се сблъсквал. Трябва да го забравите, ако искате да работите такава работа. Да, ако искате работа, да има някакви резултати, да. А от към натовареност, натоварени ли сте много? През годините винаги сте били сериозно натоварени. Както ви посочих, престъпността, особено така тежките посегателства срещу личността, намаляват. Но те нещата си вървят... Там намалява и нашата натовареност, да. Нали, към настоящия момент е в едни нормални граници, тъй като и кадровия дефицит в окръжно ниво е преодолян. Така ли? Да, вече, нали... Ще сме цял комплект от прокурори, 9 с административния ръководител. 9 само в Шумен или 9 в... За целия окръг на окръжно ниво. И в районната прокуратура все още има дефицит кадрови, но с последните така действия, които се предприеха по командированите, които бяха по други места, действията на изпълняващия длъжността главен прокурор към настоящия момент, те бяха върнати на местата, която си. Прокуратурата горе-долу към настоящия момент кадрово, сега не мога да кажа, че е свръхзадоволен, но е на едно добро ниво и то вече от резултатите са ясни. Към настоящия момент не се намираме към средно ниво за страната. Знаем, че за да си свърши една прокуратура добре работата, първо трябва да си я свършила добре полицията. Разбира се. Така че диалога с шуменската полиция, съвместната ви работа, никога как не е върви? Нарушаван, бива на много високо ниво и на много, в много добри отношения, както с ОД на МВР, така и с районното управление по места. Иначе няма как да върви вашата работа, безспорно е това така. Това е невъзможно, ние сме като двете чаши скачени, няма как. А върху какво ще акцентирате в работата си през тази година? Продължава ли засилената тази година кампания за предотвратяване на разпространение на наркотици? Тази година, да, това ще е един от акцентите. Тази година ще се акцентира 23-та. Да продължим да запазим тези резултати, поне още няколко години да няма тежки посегателства. Както грабежи. Всъщност кражбите няма как да ги изкореним. Те се случват всеки ден. Но всъщност и разкриваемостта там е най-голяма. Ще се продължи точно в тая насока, както и да се усъвършенства нашата работа. Участие повече в семинари на колегите. Ще се продължи с така лекции, които им се изнасят на разследващите полицаи от прокурорите от окръжно ниво. Почти всеки месец, нали, за най-различни видове престъпления, както и за процесуалните действия, които следват. Тоест квалификацията да се... Значи, стигнали сме едно ниво, където трябва квалификацията почне да се надгражда вече. Повече обучение. Повече обучение. При вас има и промени непрекъснато, допълва се... Тези промени не зависят. Нас те зависят от законодателя. Сега дали са добри, дали са лоши, това е друг въпрос. Нали, то само времето ще го покаже. Така или иначе трябва да сте в крак с тези промени, да знаете как да ги прилагате. Общо, взето гледаме да сме в крак. Да, всъщност все още материалното законодателство е доста устаряло, като материален закон, наказателния кодекс, пак ще се повторим преди от предни предавания от 68 година, процесуални от 70-та. Да, там считаме, че трябва да се работи в тази насока доста усилено, но това е работа на Министерството на правосъдието, както и на Народното събрание. Точно не, така. Не е работа на магистратурата. Не е работа Ние на магистратурата. Ние прилагаме закона, какъвто е такъв.
И както се казва, римляните, лош закон, ама закон са. Ами, освен да ви пожелая да бъде много продуктивна работата ви през тази година. И... аз мога само да ви благодаря. Благодаря ви и аз за това участие. Това беше всичко от нас за днес. Останете с програмата на телевизия Шумен и следващия четвъртък с Лилия Вълкова. Хубав ден!